Личи се, че имаш много спомени тук, защото са пълно с снимки от всякакви периоди на твоя живот. Искам да ги разгледаме. Да, най-доброто място за това съхранение като че ли е при мама. Тя пази всичко. Тя пази всичко, тя подрежда, тя преживява ежедневно всеки от нас и като я има е страхотно. Вие имате голям син, който се казва Георги, нали? Да, така? Да. И живее в момента в Съединените Точно щати. Точно така, да. С какво се занимава този? Ами той завърши вече и сега се занимава с, може би, това, което е обичайно за неговото поколение. Графичен дизайн, фотография, веб дизайн. Тотално различно от вашата посока. Тотално различно. Не само това, ми е различно от това, което той първоначално завърши. Той завърши бизнес администрация и паралелно с това формално следване, да го наречем, тръгна там, където го водеше душата. Да го видим, тук е на завършването, нали така? Тук има разказ, има една малка история. Този костюм, розов костюм, който носи, е приза на всеки випуск в това училище, което Маре се нарича. Когато всички завършващи, всички випускници решават заедно, гласуват, кой е най-добре приети от всички, кой е най-добрият приятел на повечето от завършващите, за да получи приза в деня на връчване на дипломите да облече този костюм. И той се предава, както ми казаха, повече от 20 години от випуск на випуск. Тук виждам другия мъж в живота ви. Точно така. Да. Тук сте млади, младоженци всъщност. И млади, и младоженци. И двете са верни. И мъжът пак се казва Георги. Точно така. Мама е поступил. Ма много неразумно е поступил. Защо е решил и той да се казва Георги? Не знам, но така е. И помня какво чудо беше в това време, когато не се намираха лесно материали и неща и изпълнители. Та тогава, за да бъде кринолин, защото тук надолу има един кринолин, стигнахме до шивачката на операта. Тук на колко години сте? На 24. Всъщност още не сте започнала като преводач на работа? Напротив. Но ставате на Тодор Живков преводача по-късно? Става дума за делегация на много високо ниво, пристигаща в средата на лятото, когато няма преводачи, търсят от Комитет за културни връзки в чужбина, където аз сътруднича доброволно. Те ме имат за най-добрата си. Пращат ме на преговорите. Те минават много добре, разбира се. По средата на преговорите Тодор Живков прекъсна и ме пита, помня, къде сте учила английски. Казвам, тук изцяло местен продукт. А къде работите? И докато аз отворя уста да кажа, че тепърва ми предстои разпределение, присъстващия замминистър от външно министерство каза, ами при нас, другар Живков. Аз погледнах, но естествено не реагирам, не възразявам. И на излизане от тия преговори, той тогава ми предложи работа. С тази среща по някакъв начин е предрешила вашата дипломатическа кариера, така ли? Мисля, че по основен начин, защото аз така всъщност започнах работа във външно министерство. Истината е, че моята майчица, която винаги била много отдадена, много жертвоготовна майка с амбиции, които не е могла самата тя да осъществи по ред исторически и други причини, тя беше решила, че непременно трябва да уча аз чужди езици. И така аз на 5 години всъщност попаднах в полето на английски език, за да не го напусна никога след това. Но страшно много дължа на нея. Всъщност за всичките тези години дипломация, вие сте имали страшно много срещи с невероятни личности. Коя е тази, която няма да забравите? Аз смятам, че снимката с Йоан Павел II е уникална. Не заради лицето тук, разбира се, но това беше една от неповторимите възможности да срещнеш историята. Някакси тя маркира новия живот в България. За мен тя е вододела и в личния ми, и в професионалния ми живот, а мисля, че и в живота на страната. Известно е, че трябва да има някакво покривало на главата. Си казах, не мога в професионално качество да отида с някаква такава висяща кърп отгоре. Трябва да е, разбира се, покрита главата, но не мога да съм просто богомолка там. Да. И се опитах да не съм богомолка, да съм представител на държавата. Да, обаче виждам една друга шапка. А, да. Тя е друга шапка, която слагах в деня на Хелоуин.
И заставах на вратата на резиденцията, за да посрещам всички деца, средни, големи. Това е работното облекло за Хелоуин. За Хелоуин, да. И се носеше славата на българската къща, където дават бомбони. Най-много бомбони. Да. И това си е, да бързам да кажа за българската аудитория, това си е мой разход. Нали? Това не е тежало въобще на бюджета. Разход. Не е тежало въобще на бюджета на посолството, но смятам, че беше една прекрасна инвестиция. И всъщност стигаме до третия много важен мъж във вашия живот. Да. Да, така е. Това е моя баща. Един човек винаги с усмивка. Това всъщност е превод на есето, с което моя син кандидатства за университета. И то е много лично. Всеки кандидат трябва да разкаже какво го е оформило в живота и какво има най-голямо значение за него. И за моя син беше баща ми. Както сме се шегували често, моята зестра беше един вев. И стар вев, разбира се. Но по-важната зестра, по-важното завещание, което ми остави, казваше винаги моето момиче: дръж главата високо и името чисто. И това съм се опитвала да правя. Всъщност Джиджи и вашия баща. Да, сина ми и баща ми. Да. Неимоверна връзка. Същото това момче, което има на една много важна снимка и ти продавам да я видим сега. Разкажете ми за тази снимка. Ами той ме придружаваше в овалния кабинет при Обама и да, много се радвам, че има и той своя спомен от една фаза от семейния живот. Казаха ли си нещо? А, да, разбира се. Разбира се, че си говориха. Той сега първо височината вече сама по себе си помага. Те са напусили. Да, точно така. Също така или иначе това е поколението, към което Обама е най-много обърнат. И което го избра в голяма степен. Знам, че си имала една много интересна среща и с Джордж Буш. Ама не среща, там бяха отношения дори. Когато връчвах писмата на Буш, първото, с което той ме посрещна, разбира се, сина ми беше с мене, и то в последния момент реших, че ще го извада тук от училище да дойде, да не съм сама. Там цялото семейство участва. Съпруга ми тъкмо беше с прекаран инсулт. И първото, с което ме посреща на прага е: разбирам, казва, че съпругът ти, ви, както и да е претърпял сериозен здравен проблем. Как е той? Значи първото изречение за нещо, което е в момента най-важно за мен, което ме порази. След което вече и сина ми, нали, влиза с мен, и той, един скромен тогава се още английски, му казва: добър ден, сър, аз също съм Джордж, което вече съвсем го така умили. И за всичките следващи 6 години никога не пропусна да ме пита при някакви протоколни събития какво прави сина ми. Вие сте имали среща с Доналд Тръмп. Разкажете ми за нея. Бях поканена на едно много важно събитие в Америка и това е годишния бал на Международния червен кръст, който, разбира се, се провежда не другаде, а в Мар-а-Лаго, неговата резиденция, ще нарека, даже не резиденция, слаба дума, имение, ще го нарека, в Майами. Аз от на последния бал, например, съм много щастлива, че имам снимка с Шърли Маклейн, актрисата Шърли Маклейн. Аз си казвам, аз искам да се снимам с вас и държа да ви обясня защо. Но като тя ме погледна и каза: аз знам защо. Заради приликата горе в очите. И имаме тая хубава снимка, симпатична снимка. И там съм имала възможност да разговарям с него. Той изглежда има слабост към Източна Европа, съдейки по поне последните... По жените му, да, поне два. Те не са последни, а са през един-два брака. Той е един отворен човек. Той няма предразсъдъци, нека така да го кажа. Тоест не отричате, че сте била канена за служебен премиер? Не, не отричам. И ме разберете защо не искам да влизам в следващи подробности. Ако съобщя от къде е дошла покана или покани, защото бяха повече от една, това веднага ме класира политически.
Аз се имам за центрист и съм се опитвала, даже във времето на политическа ангажираност, съм се опитвала да бъда, доколкото е било възможно, центрист. А в днешно време центристите се превръщат в изчезващ вид. И не бих искала без смисъл да се подложа на унищожение. Какво сте прави Елена Поптодорова от тук нататък? Сега, аз почвам работа във Варшава, където ще работя по тия въпроси. Целият той ръст на насилие и нетърпимост, нетолерантност в Европа. Мигрантската вълна, която ще предопредели развитието на Европейския съюз. Така че това ще работя.